Привет, хора! Вие сте с Bulgarian Tech Channel, аз съм Face Your Fear и ви носа поредната порция интересни новини. Знаете, E3 е в своя разгар, а снощи се състоя пресконференцията на AMD. Показаха ни две нови карти от семейството Navi, както и цели три нови процесора Ryzen от трето поколение. Хора, нямам търпение, затова започвам първо с процесорите. Спомнете си, преди по-малко 10 дни по време на Computex, AMD ни запознаха за първ път със своите нови 7 нанометрови Ryzen от трето поколение. Всички очакахме да видим един процесор, който е 16 ядрен с 32 треда, но за съжаление това не се случи. Снощи за първ път AMD ни показаха в крайна сметка своя нов процесор. Посрещнете AMD Ryzen 9 3950X. Става въпрос за 16 ядрен процесор с 32 треда, базова частота от 3,2 ГГц, с буст до 4,7, 72 МБ кеш и виждате 105 TDP. Интересно е, че този процесор е анонсиран като 16-ядрен гейминг процесор. Т.е. той е насочен към геймъри и ентусиасти, а не към workstation. Знаете, за там AMD си имат Threadripper. Окей, но всъщност под капачката на процесора имаме два отделни чиплета, като те са свързани посредством Infinite Fabric технологията. Така, това е страхотно. AMD обаче не ни казаха колко от ядрата ще достигат буст от 4,7 ГГц. Дали това ще са 2, както е при по-малките Ryzen и Ryzen 5 примерно, или ще са 4, както е при Threadripper, където се използва подобен дизайн. Два чиплета и по 2 ядра от всеки чиплет достигат бустната чистота. Лично аз предполагам, че ще е като при Threadripper-ите, заради подобния дизайн, и ще можем да видим 4 ядра, достигащи до 4,7 ГГц. Разбира се, вече в интернет се появиха доста спекулации как този процесор може да бъде клокнат до 4,4-4,5 ГГц върху всички ядра, но това е свързано с допълнителни доста неща, допълнително охлаждане и не е място за това видео. AMD поставиха като пряк конкурент на новия си 3950X процесора на Intel i9-9960X, отново от Extreme серията. Той е с базова частота от 3,1 ГГц и буст до 4,4. Обаче за него ще са ви необходими $1700, докато 3950X ще се появи на пазара септември тази година и ще бъде с цена от $749. Точно така, този процесор 1632 се появява на пазара на цена от $749 и за разлика от своя конкурент от Intel, според AMD ще ви е нужно далеч по-малко охлаждане и далеч по-малко разходи за охлаждане, за да можете да го държите хладен и да го използвате оптимално. Какво е интересното? Анонсират 16-ядрен гейминг процесор. Въпрос е, нужни ли са ни толкова ядра за гейминг? Както и за ежедневните ни таскове или примерно за content creation. Снощи по време на пресконференцията AMD ни показаха следните тестове. Вижте, това са 9900K и Ryzen 9 3900X. И двата са в ценовия клас до $500 и в случая са сравнени за креатори, като перформанса при различните приложения, използвани за Content Creation, варира между 14 и 47%, да, правилно, 47% в полза на процесора на AMD. Окей, но все пак той е анонсиран като гейминг. Как изглеждат нещата при гейминг? Отново са сравнени двата 9900K и малкия Ryzen 9 3900X. Виждаме, че историята тук изглежда интересна. В някои от ситуациите AMD-то има малко повече фреймове, в други от ситуациите Intel има преверс, но като цяло в някои от ситуациите даже дори и AMD-то е по-бавно от Intel. Но като цяло нещата са 50-50. Е добре, защо ни е нужен толкова мощен процесор, като примерно 12-ядрен 24 треда или 16-ядрен 32 треда, при положение, че можем да се справим добре и с i9-9900K. Да, наистина те са в един ценови клас, но трябват ли ни повечето ядра? Снощи стана интересно, когато пуснаха ето този тест. Тестваха двата процесора, 9900X и 9900K, в бенчмарка на The Division 2 при 2K резолюция. И двата процесора показаха средно около 90 кадъра, но интересно стана едва когато пуснаха стрим, използвайки OBS. На същата машина се стартира OBS с стрим резолюция 1080p, 10 000 битрейт и разбира се с low quality preset, който натоварва доста процесора, но показва възможно най-добрата картина. Twitch отчете получаване на 1,6 фрейма от страна на Intelския процесор и 59 фрейма за AMD. Тоест
Ако вие направите същото нещо, играете и стримвате с тези настройки към вашите зрители, ако използвате 9900K, вашите зрители ще видят едва 1,6 фрейма в Twitch. Тук е мястото, където имаме файда от многото ядра хора. Точно така. Ако говорим за гейминг плюс стриминг, или примерно гейминг и рендеринг, или гейминг и гледане на видео, или някакъв супер мултитаскинг, тук е място, където имаме смисъл от толкова много ядра на процесора. Разбира се, сега ще ви покажа как се справят и по-малките Ryzen-и, сравнени с техните Intel съперници. Имам предвид Ryzen 7 3800X, съпоставен с i7-9700K. Виждате, това е при Creator битката, до $400. Ето така изглежда тя, когато говорим за гейминг, като нещата са почти аналогични. На някои от местата води Intel, на други от местата води AMD, но като цяло нещата са so-so. И разбира се, накрая ще ви покажа как стоят нещата при гейминг битката с още по-малкия Ryzen от пето поколение. Виждате, този път са поставен с i5, ето ги и резултатите в FPS на вашите екрани. Абсолютно аналогична ситуация. Окей, вече знаем за новия 3950X. Знаем кога ще се появи, знаем колко ядра има, какви чистоти, знаем колко ще струва, но AMD не спряха до тук. Те ни показаха още два нови процесора. Ryzen 3 3200G и Ryzen 5 3400G. Разбира се, това е bottom line на новата серия процесори на AMD, като и двата имат вградени карти, графични карти, 3200G разчита на Vega 8, докато 3400G на Vega 11. Процесорите са предназначени за тези от нас, които няма достатъчен бюджет, за да си закупят нещо по-сериозно или искат да използват процесора само за ежедневни таскове и от време на време игране на игри от типа на League of Legends, Dota, CS и прочие. Ето така изглежда цялото семейство на AMD с новите процесори, без най-новия 3950X. И разбира се, вдясно от тях виждате конкуренцията от страна на Intel, като са съпоставени по ценови диапазони и по брой на ядра и тредове. Безспорно, нещата изглеждат в полза на AMD и като цена, и като брой ядра тредове, и като перформанс според тестовете, които AMD ни показаха. За финал, при процесорите съм ви запазил едно сравнение между вградената Vega 11 в 3400G и използваната от Intel вградена видеокарта в i5-9400. Мисля, че резултатите са достатъчно красноречиви и няма нужда да пояснявам, само вижте, че при Devil May Cry 5 Intel е крашнал и играта не е тръгнала. Стига толкова с процесорите. Нека да задълбаем малко повече към видеокартите. Знаем, по време на компютър стана ясно, Navi серията, казаха ни, ще бъдат 5700, 5700XT и така нататък, но нямахме повече детайли, затова веднага скачаме, ето я и нея, AMD Radeon RX 5700XT. Картата разполага с 40 компют юнита или 2560 стриминг процесора, 9.75 терафлопа, ще използва 8 GB GDDR6 като памет и разбира се ще има 3 чистоти, като AMD въвеждат Gaming Clock, нещо ново, което сега ще ви обясним. Това са 1605 MHz базова, 1905 Boost Clock и Gaming от 1755. 1605 MHz всъщност е най-малката частота, която би следвало да видите изобщо някога. При тежки натоварващи апликации, при бърнин тестове, при фърмарк и така нататък, не би трябвало да видите по-ниска частота от 1605 МГц. 1755 МГц, така наречения Gaming Clock, е частотата, която най-често са забелязвали AMD по време на тест в 20 различни игри. Тоест, когато геймите, вашата частота би трябвало да варира между 1755 и максималния Boost Clock от 1905. Реално Radeon 5700XT е базирана на новата 7 нанометрова производствена технология и на новата Radeon DNA архитектура. Тази карта е спрягана за пряк конкурент на Nvidia RTX 2070, като според AMD 5700XT се справя с около 5-10% по-бързо от страна на картата на Nvidia. Разбира се, 5700XT използва Total Board Power, или максимално изразходваната от цялата карта консумация на енергия, 225 Вт. Всички виждаме вече познатия ни референтен дизайн, който не много от нас харесваха в досегашните карти на AMD. Главно поради факта, че бяха прекалено шумни. AMD ни показаха новото си охлаждане в този вид, виждате, и ни казаха, че са поработили изключително много, както върху алуминиевата обложка отгоре, която допълнително да намали топлината, така и върху самия радиатор и върху цялостното охлаждане.
позволило им е това нещо и да оптимизира, така да се каже, турбината и тя да бъде значително по-тиха и същевременно доста, доста по-ефективна. За захранване и двете карти, които показах AMD, използват един 8-пинов конектор и един 6-пинов конектор. Като 5700XT има 7-фазова захранваща система, която позволява и оверклок. Сега обаче стига бля-бля-бля-бля-бля, а да преминаваме директно към резултатите. Ето съпоставката, която вчера от AMD показаха, 2070 RTX срещу 5700XT от страна на AMD. И виждате, 5700XT е назована The Best GPU for 2K Gaming. Резултатите са, така, според мен, достатъчно красноречиви, но виждаме, че на някои места новата карта на AMD е по-бавна от Nvidia с 3,1%. AMD се похвалиха, че благодарение на новата си Radeon DNA архитектура, новата им карта е по-бърза с досегашната Vega 56, както виждате, между 24, 25 до 41%, което е изключително сериозна стъпка за една генерация видеокарти. Тоест, новата карта е по-бърза от старата, старото поколение, новата архитектура дава перверс между 20 и 40%. Интересното е, че Radeon DNA е архитектура, която не е предназначена само за десктоп картите. AMD я използват вече в мобилни устройства, знаете, те подписаха с Samsung, в конзоли PlayStation, Xbox. Същата архитектура ще видим и в Cloud Gaming-а в лицето на Google Stadia. Виждаме я и в новата линия видеокарти на компанията. Как обаче изглежда втората карта, за която ви казах преди малко, Radeon RX 5700? Тя е урязана версия. Накратко, има 36 компют юнита или 2304 стриминг процесора, 7.95 терафлопа и виждате значително по-ниски клокове. Това поставя 5700 като пряк конкурент на RTX 2060 от страна на Nvidia. Това ви показвам и в следващите кадри. Ето го гейминг перформанса, съпоставка отново при 2K резолюция. Тук нещата изглеждат така по-добре за картата на AMD, тъй като при всички тествани заглавия тя е по-бърза от RTX 2060, а не както преди малко видяхме и малко по-ниски резултати, където RTX-а беше по-бърз. Но, пак казвам, това са бенчмаркове, предоставени от AMD. Дали в реалния гейминг нещата ще изглеждат така, предстои да видим. Надявам се скоро да имаме възможност да пипнем някои от тези бройки, да ги тестваме в реална среда и да си кажем нашето мнение. Но за момента разполагаме само с тези бенчмаркове, предоставени от страна на AMD. И преди да минем към това кога ще излязат картите и каква ще бъде тяхната цена, знаем, че 2019 е специална година за AMD, не само заради 7 нанометра, новите процесори, новите видеокарти, а защото компанията чества своята 50 годишнина. И точно благодарение на това те ни представиха и бум, RTX, 5700XT 50th Anniversary Edition. Виждате с позлотена турбина и златна линия отгоре на картата. Тя е практически 5700XT, но доста по-високо клокната и Limited Edition. Виждаме, вече говориме за 10,14 терафлопа и по-високи чистоти, като Boost Clock-а е достигнал 1980 МГц. Очаква се тази карта, Limited Edition, да е по-бърза от стандартни 5700XT с 5 до 10%, което би следвало да я направи по-бърза от RTX 2070 между 10, 15, 20 дори процент. А това е изключително интересно за мен. Много бих искал да чуя и вашето мнение по въпроса. Лично според мен надали ще бъде толкова по-бърза, но ще ми е интересно да видя в Real Life съпоставка между двете карти. И момчета и момичета, дойде време да закриваме днешния информационен блок, но само накратко искам да спомена част от нещата, които от AMD ни показаха за своята нова архитектура Radeon DNA и част от текстурите, които тя води. И за да не стане видеото 40-50 минутно и да тръгнем да задълбаваме всичко, ще покажа само две, които според мен бяха супер интересни. Едната е така наречения Radeon Anti-Lag. Целта на тази, да го наречем екстра, е да намали времето за реакция между цъкването на мишката и дисплейването на кадъра на вашия монитор. Окей, вижте сравнението. Използвайки 5700XT с включен и изключен съответно Radeon Anti-Lag, при компетитив заглавия, каквито са Apex Legends, каквито са Fortnite и така нататък, т.е. бързи шутери, имаме намаляване на този response time в милисекунди с около 30%. Което, ако наистина е така, за мен би изглеждало нещо изключително интересно и при Pro Gaming-а това би било едно от нещата, които могат да се изтъкнат като така сериозен бенефит.
Втората екстра, която е част от новата архитектура на AMD, е така наречения AMD Radeon Image Sharpening. Точно така. Благодарение на тази екстра, накратко изображението ще бъде доста по-контрастно, по-шарпнато, по-обострено и по този начин ние ще забелязваме детайли, които до този момент не сме си давали сметка, че са там и не са ни привличали вниманието. По-тъмните места ще изглеждат по-ясни, по-осветени, контурите, където се прелива по-светло, по-тъмна част, ще са по-детайлни и по този начин като цяло ще имаме един по-имърсив, по-завладяващ околен свят в игрите. От AMD твърдят, че тази екстра идва на почти никаква цена и виждате, че загубата в перформанса с включен и изключен съответно Radeon Image Sharpening е малка. 0,5 до процент, процент и половина. AMD, разбира се, ни изтъкнаха по време на пресконференцията и своето виждане за RTX, но според мен това е време и място на тема на друго видео. Това беше всичко от мен за днес. Надявам се, че видеото ви е харесало. Ако е така, гледайте ни следващия път, когато направим включване. Надявам се, да съм бил полезен. Чао, хора, и до следващия път!